Здрасти хора, днеска ще ви покажа как да вземете Free Nitro за един ден. Отворих си един нов акаунт, за да ви покажа как да си вземете безплатно Nitro за един ден. Идвате първо на настройки, после идвате на инвентар с подаръци, преглед на квестове, приемане на квест. Вземи един ден Free Nitro. Как се прави? Влизате в някакъв сървър, ще направите едно действие, да кажем какво действие? Да кажем YouTube. Ето, активност YouTube. Ето. Трябва да го приемете това. Трябва да отворите YouTube. Да. И трябва да чакате сега да става това нещо. Как може да го проверите? Идете пак на квестове. Ето моето става. Да. И как да го направите да е по-бързо? Ето тук. Има дейност. Напусни. За малко ще го напусна и ще го пусна пак. Сега. Тук идвате. Launch. Ето тук квестът е завършен. И хора, като ми стане това, като ми стане Discord Nitro, ще пусна пак видеото. А как да направите да е по-бързо квеста да минава? Пуснете си едно видео, да кажем на Пресли. Съдби на кръстопът. Кажем, сега не искам да дам реклама на Преслито, когато взема нитрото, ще включа видеото пак. И да, хора, сега за техни нитрото, ето така изглежда, може да си направите банер с GIF, ето така, профила с GIF, но не можете да буствате сервери, аз не знам защо не стават бустовете. И хора, ако ви е харесал това клипче, моля лайкнете и да има последвайте. От днеска, от мене, чао!